Здравейте всички и добре дошли на епизод номер 14, нашата поредица на FC25 Road to Glory. В този епизод ще има много интересни неща, защото имам много хубави пакетчета, към които сега ще се насочим. Може би ще има и хайлайтс от стрима. Така, сега имаме FC Season ниво, което съм взел. Да, 26-то ниво. Мале, един от 3.83+. Айде да видим. Айде да видим какво ще се случва тук. Това беше някакъв базик. Точно на време са пуснали EA 6 дни за френдлист, тъй като се чуих какво да игра. Таман. Точно. Ай сега, тук идва момента. Отваряме пакетчета, дет съм събирал. Така, първо 75 плюс по 3. Това са всичко от някакви milestones objective всъщност. Малко се намаля звука. Добре, това трябва да е мане, така че това не е фатално. Садио мане, всъщност той е Жоелинтън, изглежда добре, бе. Той сигурно изтрува някаква пара. Не, 2к. Мане, мале колко е паднал мане по едно време, беше 89? Не, глупости, не беше 89, беше много висок рейтинг. Нека да видим, вратар, Испания. Отвижте лига, Рая, може би да ви трая. Ама аз го имам. Няма нищо. Ще го имам пак. Какво толкова? 75 плюс по 2. Айде да видим. Халф, Аржентина, от Бундеслигата, Лавесиус. Паласиус ли не Лавесиус, мали, какви ги дрънкам. Лавеци се сетих едно време. Така, сега. Големия пакет. Jumbo Rare Players Pack 24 Rare Gold. Това е за 400 гола, 400 асистенции. Айде да видим какво става. Тук искам специална карта. Не. Нападател, Германия, Поп. Това сигурно е Поп или нещо от Торот. Осбург. Поне да е дабъл локаут, брат. Добре. Един локаут ли е само? Добре, може да има някаква още специална карта тука. Хаким Зиеч от Галата Сарай. Влахович, стига да е. Ами, тако се. Кога да правим? Една пробна от тия новите, да видим. Има някакъв Common Gold, Common Upgrade. Един Rare над 80, един Rare над 75. Може да излезе нещо хубаво от тия пакети, не се знае. CDM, Италия, Тонали. Не. Има ли шанс да е Барела? Ювентус. А, Локатели. Локатели. И Раух. Добре. Ай, 81 плюс по 3 от Objectives за френдлитата. Гледаш, сега паквам легенда Роналдо. Не, някак аз не имам. Бразилия. Бремер! Най-вероятно е Бремер. Данил. Ай сега стискайте ми палци. Отварям тук. 82 по 3. Аре да видим. Представя сега, Кройф ми се пада. Трансшитник Франция. От Лига Ун. Кимпембе. Или този. Или... Ернандес. Така, имаме две пакетчета, сега ще отворим. Аре да видим. 81 по 2. Абе, някой от вас паква ли икона? О, това е Гераси. Това е Гераси. И The Butcher, Лисандро Мартинес. Аре, 83 плюс по 2. Не знам как става тия локаути, човек. Чаланоглу? Хакан? Чаланоглу? Чаланоглу. Кое-което? 86! Добре. Той добре, бе. Само за проба грешка. Нека да видим. Една проба грешка, 80 плюс комбо апгрейд пак. Аре да видим.
Весенбек, Испания, от Висшата лига. Педро Поро. Е, той трябва да 82-3. 83. И Матеуш Нунеш. Е, той е добър бек, бе, брат. Може би ще бъде добра идея да го линкнем. Хрумна ми нещо. Време за малко двубойчета в Rivals. Успях да ги насосам горе-долу 28 chemistry. Не знам какво друго да направя, що... Какво... Успях да ги горе-долу да ги събера като някакво chemistry. Бен Уайт, ако е там, може би ще има една идея по-високо chemistry, но... Да. Да. Педро Поро ще го оставим на... Не, всъщност едно chemistry. Няма да го занимаваме. Нека да видим. Ето го и първият ни опонент. Видях Джо Гомес само. Яго FC. Рейн. Алдеро. Оф. Е. Мартинели. Хайде, 2 на 1. Хайде. Не е нещо, кой знае какво този господин. Тюрам, айде! Пресирай си, брат. Смешник. Гледайте сега какво прави от центъра. Искам да видите. Той не може да направи една смислена атака. Сега забележете само. Ето, разбира се. Ето. Той няма, не може да направи... Ето, тя топката скача в него, брат. Разбира се. Брат! Бега от тука, бе! Ти тъпата игра, брат. Всяка година едно и също сте умрели, тривели. Айде, Гьокерес. Една смислена атака не мога да направя. Брат, една атака няма с повече от 3 паса. 5 човека отзаде изчиства топката и просто бяга горе като някакъв лут. Ей го пак сега, гледай. Гледай сега. Те я знам, брат. За мен това не е нормално, брат. Гьокерес! Аре пак! Айде! Нямам против, ако е по-добър от мен, но такива хора, които не могат да играят нищо свързано с играта и използват едни и същи глупости. Ето вижте, всеки път ви оставям да видите за какво става въпрос. Не-хе-хе. Нормално да вкара, брат. Кой знае какво заучено положение има, брат. Е, брат. Стига, бе, човек. Направо ма яд, бе, брат. Гледай какъв слабак. Ей, направо ма яд, бе, човек. Направо ма яд. Какъв слабак, бе, брат. Ама защо? Не, тя играта му позволя да играе по този начин, брат. Това просто е смешно, бе, брат. Погледни го. Ей, сега ти умници от ей. На 27 ниво ти дават Лоун Белингъм, брат. На 27 ниво. Това според вас нормално ли е? Октомври месец е. И ти дават Лоун Белингъм. Не знам. Не ме е яд, че дори да бях паднал. Не ми е проблем това, наистина не ми е проблем. На момента се ефектирам, но иначе не ме е яд. Яд ме е просто, че играта позволява на такъв тип хора да са успешни с този стил на игра. За мен това не е окей. Играта трябва да се опитва да го изчисти това, да се опитва да промотира индивидуалност, експериментация. Не знам, според мен, аз поне така бих искал, ако имам игра, но явно те искат да играят абсолютно всички по един същи начин и с ние същи играчи и така. Може би, това е целта, не знам. Брат, те още не са се преместили тия от играчите, аз не мога да направя нищо. Тя си пада направо в него, бе.
Браво, бе, Родриго. Този опонент е добър, между другото. Играе добре момчето за сега. Пъргав такъв. Финтове. Аз не мога да взема една първа топка, брат. Аз не мога нищо да направя. Едни рикошети, отскача, подскача, скача, нищо. Айде, Родриго! Родриго май е добър с глава, не знам. Прави, че е древничък. Е! Пате, Гьокерес е уникален. Гьокерес е уникален. Не знам какво са го направили, що са го направили, обаче уникален. Е! Е! Как е ни? Ба, брат! С тия катбакове, брат. Няма един красив гол, брат, да виж кат хората, бе, човек. Не, е, той ще я вкара, брат. Няма как да изпусне, т.е. това грин тайминг е роден, още от, с биберона го е направил грин тайминга. Бах ти, корнер центрира, брат, от корнера прави грин тайминг. Как го правите това, бе, човек? За какво го правите, бе, брат? Всеки удар трябва да му е грин таймът. Сериозна работа, брат. Срещу професионалисти играеш в пета дивизия, брат. Гледай. Къде са ми защитниците? Ми е много интересно, брат. По 87 оверал защитници, той не знае къде се намира, брат. Имам въпрос. Имам един въпрос, брат. 85 пейс имам на Кварацкелия. Защо стои и бяга на място? Вместо да тръгне да... Шотърбек цял матч е пресирал. Но да, явно няма значение. Реших да продам и Бербатов. Най-вероятно ще го взема малко по-късно или някоя от по-хубавите му карти, която излезнат. Тази няма смисъл да я държа, тъй като няма да я ползвам за момента. По-нататък може би ще я ползваме, но за момента е малко безсмислено да държат и съответно значи, че имаме 330 000. Следващият ни опонент е, не знам аз кое, но има логото на Фенербахче. Виждам Ван Девен. Ромеро май ми се стори, че видях. Да. Гризман, Рашфорд, Сент Максимен. Еми да, нормално съставче. Засада? Няма засада явно. Днеска явно ще падаме. Аз си знаех. Играх френдли днеска и от 10 мача. Говоря от 10 мача. От 7-8 мача спечелих сигурно 6-7. За една-две загуби. Беше ми ясно, че просто като играя нещо по-нормално и ще падна. Ай сега, вътрешен гол. Браво. Може да влезне. Родриго, айде. Много ме кефи, че влиза от такива позиции Родриго. Много по-добре от Мартинели. Мартинели е пълно дръвче. Просто нямам кой друг да пусна. Засада. Засада. Няма ли бе, брат?
Точно, може и аз мога да правя такива мизери. Мой кари, бе, брат. Защо, бе? Не, бе, човек. Не, бе, брат. Това не мога да е окей, брат. Айде, Кевин Де Бройне. Айде. Браво, Кевин. Родриго. Мартинели. Бати атаката, бати. Без да искам почти. Сега трябва да задържа прината, ама знаеки себе си най-вероятно няма да мога. Е, го! Аста е, брат, аз се отказвам, няма да играя повече. Не ми се играй повече, брат. Това не е нормално, брат. Това просто не е окей, брат. Това е някаква помия, брат. Някаква пародия на игра е това. Това не е окей, брат. Как? Искам да го видя това, брак. Искам да го видя. Не, не. Искам да го видя това, брат. Рикошет и тя си пада. Реших, че ще направя един Team of the Week upgrade. Не ме питайте що. Е така, имам чувство, че може би ще пакнем нещо хубавко. Имаме от този комбо пакет няколко... един или два, може би, не знам сигурен. Първо ще отворим 80 плюс комбо upgrade пак. Не знам. CDM Almosrati. Мисля, че беше Almosrati или нещо е такова. Да, добре. И от... нека да видим всъщност от Team of the Week какво ще ни се падне. Дано да е нещо хубавко. Десенбек, Испания, от Лига. Марсилия. Кой е това? Бате. И последно такова ще отворим. Нека да видим. 80 плюс комбо upgrade пак. Голд е жена. Централен защитник Англия. От женската висша лига. Манчестър Сити. Уилямсън. А не, Гринвуд. И 84 не е зле. И Фалконе. Важното беше Фалконе. Добре, звух, може би ще направя още един, тъй като имам някакви тук. Имах някакви untradable играчи, които. Може би можеше да дам в SBC Storage-а, Десенбек, такова от висшата лига. Не знам кой е това, но... Касъл Трипиер. Керан Трипиер, който ние имаме, разбира се. Така, момци, тъй като е край на епизода, исках да запиша нещо важничко. 28 левел дигнахме, ще дигнем следващия епизод най-вероятно и повечко левели, но като за край на епизода исках да го запиша това. Всъщност исках и да ви питам още нещо, което е... много важно за мен, но първо ще отворим един от 83+. Двама има Already Owned и другия, който не е Already Owned. Значи трябва да съм луд да не взема Габриел. Въпреки, че го имам, ще си взема Габриел. И другото, което имам, забелязах, че в Evolutions има много як Evolution, който е 750 FIFA Points. Според вас окей ли ще е да използвам този Evolution, за да направя този Десподов? Едно момче ми писа коментар. Мисля, че искам да го направя. Ако смятате, че няма да попреча на RTG-то да го направя с 750 points, а не с FIFA, нали, не с coins, може и с coins да го направя. Аз реално мисля дори с coins да го направя, въпреки че, нали,
аз искам да си направя възможно най-добрия български отбор и ще го направя. По един или по друг начин, дали с коинс, дали с поинтс, но бих се съветвал с вас просто за да не си харча поинтс, коинс, нали, не искам тези поинтс така или иначе са от приордера, няма да купувам пакети с тях, няма да ползвам за драфт, не искам да ги ползвам за нищо друго, освен може би за тук там е някоя еволюция, която си струва, но тази на Десподов наистина си струва. Тази примерно също става, но има бокс-то-бокс, мисля, че ще мога да ги кача някои от играчите като по-високо верал, но тази наистина мисля, че си струва и бих я направил, ако разбирате се, вие нямате нищо против и не мислите, че по някакъв начин не читвам, защото аз не искам да читвам, аз искам да си играя Road to Glory, въпреки че си псувам играта, мен това си ми харесва, на мен това ми е тръпка, аз не обичам да давам други пари за тази игра, освен тези, които съм дал първоначално. Така че да пишете в коментарите дали според вас е окей да го направя така с FIFA Points. Ако не е окей с FIFA Points, ще го направим с Coins. Така че не е фатално, ще го направя 100%, защото това си заслужава. Няма да има много такива еволюции, които да ни докарат играчите на такова ниво. Така че да. Надявам се, че ви е харесал епизода. Ако ви е харесал, знаете процедурата, коментирайте, харесайте, абонирайте се. Благодаря на всички членове. Ще ви се реваншираме.